Уважаеми зрители на телевизия B1B Action, връщаме се на терените в спортен комплекс Гетсби в морската ни столица Варна за старта на втория матч от днешната ни програма на петия кръг между отборите на НФК ЦСКА и НФК Балерини. Супер дербито на варненския мини футбол. Сблъсък между златния и сребърния медалист от предходния шампионат. ЦСКА, разбира се, непобеден шампион и тогава, и към момента в надпреварата, и Балерини, като е на гребена на оптимистичната вълна след разгромния успех с 11-0 в предходния кръг срещу тима на Годзила. Кажете снимка за спомен преди старта на този матч. А може би сега е момента, в който от името на целия екип на B1B Action, разбира се и на МФЛ Варна, да поздравим с честит рожден ден главния менеджер на НФК ЦСКА Стелиан Стоянов. Човек с голяма заслуга за развитието на бранда ЦСКА във Варна и на мини футбола в този прекрасен град. Секунди индалят и от началния съдийски сигнал Илян Иванов ще изпълни център. Всичко е готово за сигнала на съдията Мишо Михайлов, негов помощник Краси Николов, а чувате и страхотната атмосфера, която ще съпътства за пореден път мач на ЦСКА. Кобото вече е във владение на балерините. Това ще ви запозная с съставите на двата отбора. Станислав Иванов ще пази днес на вратата на армейците. На неговите са отборници Пламен Иванов, Георги Герасимов, Илян Иванов, Иван Иванов, Петър Иванов, Юлиан Димитров, Станислав Джамбазов, Петко Петков, Стоян Андонов, Димитър Петев, Даниел Димов и Иван Жеков. ЦСКА в пълен състав за днешното супер дерби. Големите звезди като Димитър Петев и Даниел Димов са се завърнали в групата. На вратата за балерини пък се завръща Добромир Господинов, неговата резерва Велислав Маджаров и полевите играчи Марин Димитров, Петър Петров, Иван Петков, Симеон Георгиев, Радослав Монев, Пламен Владимиров, Радостин Салов и Радослав Матеев. Връщаме се към събитията на терена, където Илян Иванов владее, разиграва с Петков. Претенции за нарушение, има странично подаване в полза на балерините. Петров ще изпълнява назад към Добромир Господинов. Марин Димитров връща отново към Господинов. Топката бе пресечена в средата, но само за кратко остана Петков. Нарушение в полза на тима, играе с резервните си бели фланелки и черни гащета. ЦСКА, разбира се, с традиционния си червено-черен екип. Свободен удар в полза на балерини. Удар, който срещна тялото на бранител. В наказателното поле на Станислав Иванов. Това е във владение на армейците и опит за постепенна атака. Юлиан Димитров търси в задни позиции Пламен Иванов. Много Димитров се опита да разиграе. Лошо обаче подаване. Димитров ще изпълнява. Вглежда се, връща към Добромир Господинов. Паза в центъра. Пресече обаче топката. Петко Петков, отново той. Разиграва към Илян Иванов. Вече съборен Петков на земята. Андонов обаче разигра. Отсърно е все пак. Нарушение в полза на армейците. Мишо Михайлов сигнализира за този фал. Ще има свободен удар. Виждаме стена от трима души, като намаля на двама. А трима състезатели на ЦСКА са за топката. Кой измежду Андонов, Петков и Юлиан Димитров ще изпълни този свободен удар. Останаха само Андонов и Димитров за топката. Прямо с силни шутове се отличават и двамата. Дали именно Андонов ще изпълни точно това?
изстрел по земя. Покрай десния страничен стълб на Добромир Господинов. Много интересен вратарски сблъсък ни очаква днес. Междувременно има нарушение в атака от страна на струмови се Пламен Владимиров срещу Станислав Иванов. Стража на армейците за този вратарски сблъсък между Иванов и Господинов. Спомняте си, може би, преди около 2 месеца в рамките на суперфиналите по плажен футбол отново в морската ни столица, където Господинов и Иванов пазиха на вратата на шампиона на България. За трета поредна година е ФК Спартак. Те са съотборници и в националния отбор в този спорт. А сега се изправят един срещу друг в супер дербито на мини футбола във Варна. Петков тук с добър пробив. Ще отсъдил нарушение. Това към Юлиан Димитров. Той с опит за подаване през средата. Успешно обаче и Господинов ще изнася. През миналия сезон, когато двата тима се срещнаха в елита на варненския мини футбол, който тогава се нарича Royal League, 3 победи за армейците. 1-0, 4-0 и 3-1. Има междувременно някакви претенции. Пряк свободен удар в крайна сметка за Балерини. Имаше претенции от лагера на Балерини. Не реагираха първоначална ситуация. Вижда тук сигнала на помощника. Припълна и съдиите. Главният такъв Мишо Михайлов и негов помощник Краси Николов. Свободен удар. Опасна ситуация. И острието на Балерини Симеон Георгиев си залага топката. Станислав Иванов организира стената пред себе си. Думаят само Андонов е застанал там. Към него се присъединява и Илиан Иванов. Виждаме втора града. Включили се. Сумни се Петър Петров е това. Георгиев подава надясно. Неуспешно подаване на Петров. А страничното подаване е в полза на ЦСКА. Юлиан Димитров ще изпълнява. Изиграва към Пламен Иванов. Той търси надясно. Димитър Петев, който се е появил в игра. Пламен Иванов. Степенна атака за ЦСКА. Следващото от страна на Илиан Иванов. Който обаче не доведе до нищо по-опасно. Доста далече от вратата на Добромир Господинов провча топка. Пламен Иванов обаче отнема. Много шут на Иванов този път. Прекалено далеч в дясно. Прелетя кълбото. Не се е налагало до момента Добромир Господинов да се намесва в някаква по-опасна ситуация. А тук се разминаха. Някакво съм с гола. Опасен шут на Пламен Владимиров. Юлиан Димитров изнася. Подаме в дясно. А Петев пробива. Беше спрямо обаче с нарушение от Пламен Владимиров. ЦСКА отново с атака през средата Димитър Петев. Състезател, който е изключително популярен в варенския мини футбол. Разбира се, национален състезател по футзал, шампион на България по футзал. Многократен шампион на България в този спорт. Шампиони на Варна за поредна година с МФК ЦСКА. Жено го фудър в полза на Балерини. В момента състезателите с бяло-черни екипи се противопоставят успешно на съперника си. Виждате тук Димитров сега връща към Господинов, който няма проблеми в отиграването с крака. Отново се опита да изнесе през центъра. Все пак си изпечели странично подаване. Отново сега обаче с още първо докосване подари топката в полза на Балерини. Балерини, разбира се, водени от своя менеджер Стоян Жеков. Димитров към Господинов, веднага пресрещнат от Димитър Петев. Стабилно намеси обаче на Станислав Иванов. Бързо подаване към Петев. Ще докосване и от Петев.
Лежа полза на Балерини и опитат се да изнесат бързо. Бяло-черните, но нищо по-сериозно обаче не се стигна. Лежа полза на ЦСКА. Илиан Иванов. Още към своя съфамилник Станислав Иванов. Много разиграват отзад армейците. Ще притисне това, че вратарят на ЦСКА и се принуди да изчисти кълбото в тъч. Лично подаване в полза на Балерини. Степенна атака за бяло-черните. Добромир Господинов, добър пас в средата. Георгиев там. Опит за самостоятелен проби. Добра намеса Станислав Иванов. Който се наведе и изби с две ръце. Не успяха обаче в последвалите ситуации да се доорганизират Балерини и да създадат нов опасен момент. Пламен Иванов. Станислав Иванов. Така отляво, като Андонов разиграва. Още назад към Пламен Иванов. Станислав Иванов. Андонов има пространство пред него. Успява да залъже Георгиев. Не се отказа Андонов до последно преследването на топката. Само че усилията му не успяха да попречат на кълбото да се отзвява фаут. Тук Господинов разиграва съвсем спокойно Димитров към Симеон Георгиев. Тъжи в полза. Има на Балерини. Много битка в този мач в момента. Абсолютно равностоен. Не случайно нарекло в този сблъсък супер дербито на варненския мини футбол. И ще има сега възможност за контратака. Петър с топката, шут и спасяване на Господинов. Забелязвам, че двамата вратари тук, добро излизане Станислав Иванов, което много вероятно преотврати. Гол в неговата мрежа. А топката сега преминава в аут. Близо до лявата града на Иванов. И двамата вратари пазят без ръкавици. Много специфично. За вратарите в плажния футбол, но не в мини футбола. Чувстват се обаче по-комфортно в това да пазят с голи ръце и Господинов и Иванов. И виждате до момента те нямат никакви проблеми в спасяванията си. Да, по-голяма е вероятността от някое навехване. Не дай Боже, изчупване на пръст. Слава Богу. Не се стигнало до подобни лоши стечения на обстоятелствата. ЦСКА в атака. Даниел Димов, голямата звезда на ЦСКА, който се завръща в тима след няколко мача отсъствие. Разиграва сега Димов също. Национал по футзал. И от най-атрактивните и титуловани играчи във Варна. В мини-футбола и други разновидности на футболната игра! А Балерини открива. Голмайстор ми се струва, че е Симеон Георгиев. Виждате страхотния самостоятелен пробив през средата на Георгиев и между краката Станислав Иванов. Балерини повежда 1-0 за Балерини в тази 12-та минута. Симеон Георгиев открива резултата. Така ЦСКА ще влезе в една роля, която обаче е позната на тима през този сезон. Не за първи път армейците изоставят в резултата, като до момента, на всеки един момент са се връщали и са успявали да осъществят пълен обрат. Припомням, ЦСКА с пълен актив от 12 точки до момента. 4 победи. Впечатляваща гола разлика от 17 на 5. Губиха в резултата от пекарни Чочо с 0 на 1. Успяха да обърнат до 3 на 1. Губиха и срещу Волов с 0 на 1. 7 безответни гола обаче. Мрежата на Воловци. Се опита да подаде. Появили се. Пламен Герасимов. Георги Герасимов. Разбира се, тук Станислав Иванов с добра намеса. Битка в центъра отново. Каквото ще бъде във владение на бяло-черните. Последен свободен удар от страна Мишо Михайлов. Ще
изпълнява Марин Димитров, връща към Добромир Господинов, той разиграва в ляво, като се намираше абсолютно сам Петър Петров. Господинов сега стреля директно в посока на вратата на своя колега Иванов. Нещо по-особено обаче. Димитров сега чисти. Дали няма да заиграят предимно в задни позиции балерини? Дали няма да се стигне до пазене на резултата толкова рано в тази среща? В момента пресират активно ляво-черните и не показват. Дори минимално подобно нещо, обаче вижте, изнесли се зад центъра. Марин Димитров и компания не бързат с преса. Петър Иванов с пробив. Загубиха обаче. Опит за контра стана балерините. Беше пресечена своевременно. Голмайстора Симеон Георгиев с подаване назад към Петър Петров. Тук дали ще успе да се възползват? Не. Късметът ЦСКА. Изтрънше подаване. Асан Джамбазов. Там намиращия се наблизо Петър Иванов. Загубиха топката обаче ЦСКА. Димитров. Петров. Добава в центъра. Нарушение на Джамбазов обаче. Има някакви претенции. Нарушението също Радостин Савов не бе подминат от Мишо Михайлов. И Петър Петров си залага топката. Само един човек на стена, това е Илян Иванов. Най-вероятно ще подаде Петров. Твърде амбициозно ще бъде от негова страна стреля. От подобна дистанция, но той го прави въпреки това. Изчистена топка. А Добромир Господинов се злове шут, който обаче профучава няколко метра над вратата на Станислав Иванов. Обид за прес от страна балерини. Тъч в полза на ЦСКА. Димитър Петев си залага топката. Не чувате за пореден път страхотната атмосфера, която се пъства този двубой. Супер дербито на варенски мини футбол. В своята 16-та минута се играе при резултат 1-0 в полза на балерини. Припомням ви сблъсък между шампиона и вице-шампиона от миналогодишното издание на елитната първа лига. Петев връща към Станислав Иванов. Димов държи топката, беше фаулиран от Марин Димитров. Ще се разиграе бързо, още подаване обаче. Не намери Станислав Джамбазов. И ще има странично подаване в полза на балерини. Димитров разиграе към Господинов. Много Господинов с дълга топка в предни позиции. Още по-опасно обаче. Кобово владение на ЦСКА. Димов. Тяло да залъже Димитров. Шапоен Владимиров. Сега се сблъска с отборник Димитров. О, здрава битка в центъра на терена. Тук се озовава обаче на добра позиция. Иван Петков беше това. Свободен удар в полза на армейците отново. Здравите физически единоборства, с които се асоциират обикновено мачовете между ЦСКА и балерини. Петев сега. Ще побива в центъра Петев. Печели си тъч. Бързо отнеха обаче балерини топката. Марин Димитров се уседне пробив. По-скоро опит за подаване беше. Отправен. От страна на девятката. На балерини. Постепенна атака за ЦСКА. Близо 2 минути и половина до края на тази първа част, която преминал неусетно. Непрестанни атаки, посока и на двете врати. Много битка. Но нещо, което трябва да отбележим, че в последните няколко минути се е налагало Добромир Господинов да се намесва по-сериозно. По-често играе със своите крака, разигравайки вратарят на балерини, колкото да спасява със своите ръце. ЦСКА отново в атака. Герасимов към Иванов. Джамбазов. Късто беше подаването в средата, където имаше своето чистено превъзходство от имат на балерини. Станислав Иванов чисти. Леко панически в предни позиции. И неговия колега Добромир Господинов изнася отново. Марин Димитров към Господинов.
може би най-честото разиграване през тази първа част. Между вратаря и един от основните защитници. Тук Симеон Георгиев отново се страхотен и самостоятелен и пробив и 2 на 0. Да и сензацията няма да бъде факт. Резултатът вече е 2 на 0. В полза на Балерини Симеон Георгиев с пореден страхотен пробив. Петър Иванов там проспа ситуацията на втора града. Станислав Иванов също не беше взел най-доброто място. И така Балерини малко преди края на първото полувреме с попадението на Радослав Матеев. Повежда с 2 на 0. Споменах ви по-рано, че през миналия сезон заобщо трите мача помежду им не успяха да довежат толкова голове Балерини. Едва един гол в трите сблъсъка. Сега само за 20 минути успяха бяло-черните в този матч да реализират на два пъти. Много добре играва в защита за Добромир Господинов и компания. Тук Петев умело се справи с ситуацията. Подема контра Герасимов. Пас към свободния Димов. Димов към Герасимов. Петев. Джамбазов сега намери обаче свой съотборник. Контра. И какво ще се случи? Радослав Матеев абсолютно сам е Симеон Георгиев. Имаше обаче игра с ръка. Овладял е неправомерно кълбото от тази ситуация Симеон Георгиев. И Станислав Иванов подновява, няма да стигне времето на ЦСКА за попадение. През това първо полувреме, защото Мишо Михайлов дава последен сензински сигнал за тези 20 минути. НФК ЦСКА губи се с 0 на 2 на полувремето срещу Балерини в супер дербито на първа лига в НФЛ Варна. След попадение на Симеон Георгиев в 12-та и на Радослав Матеев в 19-та, бяло-черните волят в резултата. И с вторите 20 минути на втория сблъсък от днешната програма на петия кръг в елитната първа лига и първи опасен удар по висока на вратата на Добромир Господинов от правилна страна Даниел Димов. Много интензивни първи 20 минути, след които обаче Балерини води с 2 на 0. Също има на ЦСКА много възможности и пред двете врати, но по-голям късмет след умело организирани контратаки имаха момчетата на Стоян Жеков. Даниел Димов сега ще изпълни. Да ви припомня и пълните състави на двата отбора. Това супер дерби. Иван Иванов се е появил на вратата на ЦСКА. Сега ли ще се наложи първа негова намеса? Резултатът е 3 на 0, а Симеон Георгиев се разписва за втори път. Нямаше шанс Иван Иванов при тази ситуация за първо спасяване в този матч. 3 на 0 вече. Дали ЦСКА няма да стигне до първата си загуба? Тук добра намеса в отбрана от страна Пламен Иванов. Какво се случва?
спортен комплекс Гетсби. ЦСКА губи от Балерини с 0-3. Едно спасява тук. Припомням ви, през миналия сезон армейците не допуснаха нито една загуба в шампионата. И до момента вече 4 кръга имаха само победи. Какво ще се случи? Дали ЦСКА ще допусне първо поражение? Или пък напротив, ще осъществи впечатляващ обрат. Рядко се случва при пасив от 3 гола. От мини футбола някой отбор да достигне до пълния успех. Дали няма го видим и в този матч обаче. Още 17 минути и остават от тази среща. Какво ли още ще видим? Петър Петров се опита директно да намери вратата на Иван Иванов. Какъв старт на втората част. Малко очакван. Но като цяло малко очакван е и резултатът в тази среща. Отново да ви припомня. Пълните се стави вратар Станислав Иванов, който напусна другия вратар на армейците Иван Иванов, който в момента пази техните полеви се отборници Илян Иванов, Пламен Иванов, Георги Герасимов, Петър Иванов, Юлиан Димитров, Станислав Джамбазов! Спасява Иван Иванов. Контра за ЦСКА, което обаче приключи за родиш Егов удар. В полза на армейците беше изпълнен набързо и нарушение. Също деветката Иван Жеков, който се появил в предни позиции. Димов залага кълбото. За да довърши състава на ЦСКА, Даниел Димов, Петко Петков, Стоян Андонов, Димитър Петев и Иван Жеков, който именно в този момент си е заложил кълбото. Прескочи, разигра с Юлиан Димитров. Нацели обаче гредата. Иван Жеков показа Добромир Господинов, че не е докоснал топката. И тъч в полза на Балерини. Още изпълнение обаче напред. ЦСКА Балерини 0-3. А Балерини вече със сигурност се прибраха, за да бранят резултата. ЦСКА с най-резултатното нападение в този шампионат. Защо да не стигне и до поне равенство? Трябва да внимават обаче с тези нарушения близо до своята врата. Бяло-черните. Залага си там топката. Но мисля, че това е Даниил Димов отново, който ще се огледа за своите съотборници в пеналтерията на Добромир Господинов. Има обаче някаква намеса там на съдийските лица. А Мишо Михайлов ще привика Пламен Иванов, който отправи някакви реплики към главния съдия. Оправени са различията между Пламен Иванов и Петър Петров. Връщаме се към изпълнението на свободния удар от страна Даниел Димов. Димов сега към Юлиан Димитров. Кълбото е в аут. Нека все пак да споменем и пълния състав на Балерини. Титулярният вратар Добромир Господинов, неговата резерва Велислав Маджаров. С отборници Марин Димитров, Петър Петров, Иван Петков, Радослав Монев, Симеон Георгиев, Пламен Владимиров, Радостин Салов и Радослав Матеев. Постепенна атака отново за ЦСКА. Опит за подаване Димитров. Намери Жеков. Тук Салов сега се опита да организира контра за балерините. Добра меса на Юли Димитров, още в центъра. Смяна. Матеев се връща на терена за сметка на Салов. Петков, Иван Петков ще изпълни страничното подаване. Дълга топка в предни позиции. Стабилна меса на Даниел Димов. Боли се Пламен Иванов там. И удари в главата. Сигурен съм, че неволно. Острието на Балерини Симеон Георгиев. Човека, който според мен е с основна заслуга. Има обаче нужда от лекарска помощ. И така за първи път в рамките на днешната вечер медицинското лице
Шабан Хаджи. Една култова фигура от варенския мини футбол. Биш вратар на Волов, ще трябва да се намесва. Надявам се всичко да е наред. С Симеон Георгиев. Неговите остри включвания доведоха до две негови попадения и една асистенция. Абсолютният играч на матча до момента. Все още обаче не успява да стъпи на краката си състезателят с номер 22 в тима на балерини. Най-вероятно ще се стигне и до негова смяна. Точно така. Нужна е такава и Георгиев ще напусне игра. Ще видим какво ще бъде решението на Стоян Жеков за негова замяна. Разбира се, но всичко е наред. Надявам се да не се е стигнало до някое сътресение или нещо подобно. Но в игра се връща Радостин Савов. Иван Пътков ще изпълнява свободния удар. Остро подаване в предни позиции, където Матем се бе включил, не му достигна обаче. Полуметър застигна до топката Даниил Димов към Иван Жеков. Тъжа полза на ЦСКА, връщане назад към Димов. Той сега си залага топката за изстрел. Не успя обаче да лучи вратата на Господинов, който раздава указания на своите съотборници за по-добра подредба в предни позиции при последното подаване. Жеков се връща, за да овладее Даниил Димов. Мира Юлиан Димитров. Липсва днес остротата на Юлия Димитров. Пламен Иванов. Успя да се промъкне. Но не му стигна. Има той претенция към Мишо Михайлов. Вито вече ще получи жълт картон. Състезателят с номер 32. Знаете, обича провокациите да се свини в своите реплики. Пламен Иванов. Но в ситуация като настоящата, където неговият тим изостава с 3 гола, трябва да бъде по-внимателен на своите упреци към Мишо Михайлов или Краси Николов, тъй като това би могло да коства един играч по-малко за ЦСКА. Разбира се, Иванов не би следвало да го иска. Той ще изпълни сега тъча. Лошо обаче, Владимиров се опитва да се остави в предни позиции. Това и направи към Матеев. Салов, но Матеев намира Иван Петков, успя да си владее. Беше пресечен обаче от Юли Димитров, който събори Владимиров, но не се стигне до нещо по-сериозно. Нов жълт картон за тима на ЦСКА. Юли Димитров беше декориран от Мишо Михайлов. Всичко наред с Иван Петков, не се стигна до нова травма. Смени в футбол на ЦСКА Герасимов, Илиан Иванов и Димитър Петев се завръщат в игра. И тази свежа ще доведе до някакво разнообразие в атаката на ЦСКА. Колко е странно, армейците не се отбеляза и гол до този момент. Иван Петков сега с опит за директен шут. Намери кръка обаче на Даниил Димов. Де беше на втора града, Пламен Владимиров. Не стига кълбото до него. И Матеев ще изпълнява последвалия ъглов удар. Пас на втора града към Салов. Тъжа в полза на армейците. Герасимов бързо изпълнява към Илиан Иванов. Предвидил се намеси Петър Петров. Юлиан Димитров сега отново подновява. Пазва в ляво, намери Димов. Е извършено нарушение от страна на Пламен Владимиров. Прях свободен удар. Сочи и съдията Краси Николов. А близо 10 минути, вече почти 9. Остава до края този матч. 9 минути на надеждата за ЦСКА. При пасив от 3 гола. Димов към Петев. Типично разиграване между двамата. Заимствано от футзала. Тук не успя Герасимов си спе топката по най-добрия начин. И няма осъдено нарушение. Сега се хвърли, може би леко театрално. Контратака за армейците. Юлиан Димитров. Намира Илиан Иванов. Много Петев. Разиграване между Димов. И него съотборник довел обаче до абсолютно нищо. ЦСКА се още владее. Юлиан Димитров сега. Владимиров се оказа на пътя на топката.
беше в полза на армейците. Димов. Страхотна намеса на Господинов и ъгъл удар. Беше пропасено обаче изпълнението. Кара се Господинов на своята защита за лошо позициониране в опасната ситуация. Господинов сега не бърза с подновяването. Рита напред. Добра намеса на Юли Димитров отново в дефанзивен план. Димитър Петев. Беше побутнат Усалов. Остави авантаж обаче Мишо Михайлов. Продължи Петев. Даниел Димов. Към свободния Герасимов. Остро подане. Илиан Иванов е на опасна позиция. Спасяване на Господинов. Продължава опасността за ЦСКА. Герасимов. Застъпи за Юлиан Димитров. Остър шут. Илиан Иванов там и намеса с коляно. С лявото си коляно Добромир Господинов изби кълбото. В момента е на тревата. Състезател на ЦСКА би трябвало това да е Илиан Иванов. Точно така всичко обаче е наред с него. Стъпва стабилно двата си крака, като че ли бе ударен в лицето. Играчът с номер 39. Все пак ще се наложи да напусне, може би. За да бъде оказана първа медицинска помощ. Ще се включи в игра всеки момент. Направи го Даниел Димов сега и това е гол. Успя директно от малък ъгъл Даниел Димов да намали и връща надеждите за ЦСКА. Малко повече от 6 минути до края този мач. Даниел Димов намалява резултата. ЦСКА вече изостава само с 2 гола. 1-3 е резултатът. Нова атака за ЦСКА. Завършено решение срещу Герасимов. Това емоциите на терена. Се повдигат. Ще има жълт картон за Симеон Георгиев, който спря откъсващия се на скорост. В атаката Георги Герасимов. Прях свободен удар. В полза на ЦСКА. Някой смежду Герасимов и Петев ще изпълни. Най-вероятно Петев ще стреля. Сигурно ще опита директен изстрел. Симеон Георгиев и Марин Димитров са застанали като стена пред Добромир Господинов. За сигурност бе много ядосен Господинов след това попадение. Именно Петев сега ще изпълни директен шут в стената. Петев сега ще поднови към Даниел Димов. Пазва средата. Бори си там Илиан Иванов между трима. И нарушение в полза на ЦСКА. Стига се и до физически интеракции между двата тима. Ще последват и картони със сигурност. Жълтия вече е в ръката на Мишо Михайлов и е даден на Марин Димитров. Ще има обаче, може би и за някой друг негов съотборник, продължават разправиите. Опитва се Мишо Михайлов да въдвори ред. На терена определено този сблъсък оправда очакванията за супер дерби. Юлий Димитров, Димитър Петев и Даниел Димов са за топката. От тези трима топ стрелци ще изпълни. Опасна близост до вратата. Димов залага на Юлиан Димитров. Спасяване на Господинов, който беше застанал в правилния ъгъл. Постъпи една крачка в своя дясно. Опитният вратар Юлиан Димитров към Даниел Димов. Пресиран от Марин Димитров. Овладяха армейците. Димитър Петев към Даниел Димов. Опит за шут отново от мага. Спасяване Господинов. Нямаше обаче кой да направи добавка. Димов отново с подаване към него. Петев. Дани Димов с владение на кълбото. Той си подкрепа. Блокиране обаче. Това направи Симеон Георгиев. Преотвърти нататъчното продължаване. Атаката на армейците. Димитър Петев. Тотално владение на топката в последните няколко минути за ЦСКА. Юлиан Димитров към Димитър Петев. Двама души бяха застанали на пътя. На състезателя на ЦСКА Герасимов сега. Намира Илиан Иванов. Много добра намеса на Сало в отбрана.
Герасимов разиграва. Преси по-добро позициониране своите съотборници. Но Герасимов към Даниел Димов. Виждате страхотно притежание на топката, което обаче не помага. Два гола са нужни на ЦСКА, за да достигне до равенството. Завършено нарушение срещу Матеев. Много малко остава до края на този матч. Близо 3 минути на надеждата за ЦСКА. Мари Димитров. Спасяване обаче на Иван Иванов. Вратаря на ЦСКА, който нямаше необходимостта да се намесва, особено много през тази втора част. Имаше той за щастието да извади още в началото на тази част топта от вратата си, когато балерини поведоха с 3 на 0. След това обаче не се е налагало. Нещо по-особено. Отново някакви пререкания. Но все пак отсъден свободен удар. Ползна балерини. Смяна в тима на бяло-черните. Влиза в игра Владимиров, излиза Матеев. Марин Димитров. Господинов чисти в първи позиции. Дан Димов стабилна на места. Няма обаче него съотборник. Опасен шут. Опасен шут, отстравен. Беше непокрит Петър Петров. Подновява Иван Иванов, ставащ на армейците. Дани Димов. Симеон Георгиев сега опита да изведе. Ростин Савов. Преди Димов беше излязал Иван Иванов. Герасимов гардира. Беше към Иванов. Подава наляво към Юлиан Димитров. Той се измъква в центъра. Намира Герасимов. Марин Димитров обаче чисти и намери тялото на Юлиан Димитров. Странично подаване в полза на балерини. Дали серията на армейците няма да приключи именно в този матч? Толкова малко остава вече до края. Малко повече от минута. Трябва да се случи вече наистина чудото. Господин с топката. Напред към Савов. Опиран беше от Юлиан Димитров. Бори се обаче. Савов и беше. За малко пресечен. Страхотно спасяване на Иван Иванов на първа града. Има в този близък ъгъл насочи своя изстрел Радостин Савов. Със сигурност ще се върне интригата в шампионата на първа лига с това поражение на ЦСКА. Кой очакваше армейците да запишат загуба в първи си двубой след онази уникална серия през миналия шампионат и стабилното престено от началото на тази кампания. Юлиан Димитров сега тръгва в предни позиции. Съхотно представяне обаче в отбрана и на Добромир Господинов. Разбира се, на Марин Димитров, на Петър Петров. Все пак последна възможност за ЦСКА да направи загубата си по-почетна. Даниел Димов си залага топката. Само един човек е на стена, това е Симеон Георгиев. Ще стреля директно Димов. Потърси. Ще се е наблизо Герасимов. Не бърза Добромир Господинов с изпълнението. Най-вероятно ще получи жълт картон. То ще казва Добромир Господинов. Не му повлиява обаче тази санкция. Все пак изпълнява пред последен шанс за ЦСКА в този матч. Господинов се спасява и дали ще има добавка. Господинов стигна обаче първи до топката. Беше гардиран там Илиан Иванов от Марин Димитров. Симеон Георгиев загуби в центъра. Марин Димитров. Опит за изстрел. Иванов уби. Ще даде определено Мишо Михайлов малко още време за да се доиграе този матч. Много често беше спирана играта. Свободен удар в полза на ЦСКА. Герасимов беше фаулиран. Но потърпевшият си залага топката.
Целият отбор на Балерини се е прибрал. Двамодушниците на Георгиев и Димитров са там. Герасимов подава към Юлиан Димитров. Топката не срещна тавана. Спортно съоръжение, знаете, кога кълбото срещне покрива. Следва се изпълни и странично хвърляне. Странично подаване, разбира се. Господинов разиграва с Марин Димитров. Димитров се устремява в предни позиции. Беше побутнат. Това е Димитър Петев и той също ще получи жълт картон. Свободен в полза на Балерини. Тук в мини футбола съдията не обявява продължението, което смята да даде, така че може би във всеки един момент ще очакваме и последния съдийски сигнал. Успя там да се срещне с топката Петков. Дани Димов подновява към Юлиан Димитров. Това в центъра на терена. Юлиан Димитров успява да пресече към Георги Герасимов. Тръгват напред отново армейците вихрено. Абсолютно само е там Иванов! Димов пропусна. О, какъв пропуск на Даниел Димов. Ако беше улучил вратата, може би щеше да върне и последните си надежди за себе си и своите съотборници и за тима на рожденника Стелян Стоянов, менеджера на армейците. Мари Димитров сега се хвърли на тревата на претенции за нарушение, а сега се кара там между Стелян Иванов. Слава Богу, бяха разтървани своевременно. Там и господин, виждате, Краси Николов, Мишо Михайлов. Легна на тревата отново Марин Димитров. Само че преди малко стана прекалено бързо. Съм сигурен да има проблеми. Окуцва все пак. И трябва Стоян Жеков да го смени. Все пак ще има свободен удар в полза на Балерини. Точно Димитров ще изпълнява. Ще си изпечели, може би тук. Много удар напротив. Иванов успя да пресрещне кълбото. Лови го, раздаде напред към Герасимов. Той търси и Димитър Петев. Даниел Димов. А това е последният съдийски сигнал в този матч. Супер дербито на Варненския мини футбол приключи с изненадваща победа за ФК Балерини с 3-1, връщайки интригата в шампионата, нанасяйки първа загуба на ЦСКА с толкова много двубои. Симеон Георгиев открива 12-та минута, Радослав Матеев удвои в 19-та. Отново Георгиев направи предината класическа за бяло-черните в 27-та минута. Автор пък на единствения гол за армейците беше Даниел Димов, който се разписа в 39-та минута. А след малко, разбира се, по традиция, нашият репортер на терен Николай Сурдов ще поиска мнението на главните действащи лица от отборите на Балерини и ЦСКА. Тук сме с менеджера на МФК ЦСКА Варна Ферм, Стелян Стоянов. Първо, честит рожден ден. Най-прекрасни пожелания от целия екип. Дълголетие спортно и всичко най-добро. Благодаря, благодаря. Две думи за мача. Първо, само преди да започнем да говорим за мача, искам да благодаря на тази страхотна публика, която въпреки негативния резултат ни подкрепи през целия матч. И просто се отбора през цялото време се чувстваше много силен. И те ни дават сила. Благодаря отново на тях. Относно мача, искам да честя победата на отбора на Балерините. Доста години вече играем с тях. Мисля, че 4 години. Това им е първата официална победа. Честите им я. Много здрав матч се получи. Много здрави единоборства. Видяхте изнервен матч, жълти картони. Общо взето, те имаха според мен по-голям късмет. Отбелязаха си положенията. Докато нашите положения, тяхния вратар Добромир Господинов, мисля, че се представи доста добре и успя да ги спаси. Пожелавам им отново успех и чиста победа. Още веднъж благодарим на тази публика, която всеки път ви подкрепя по най-добрия начин. Следващия матч също не е много лек. Играете нелек матч. Да, ами
Лудогорец Добропомно са един от добрите отбори в лигата. Както всички знаят вече, мисля, че цяла България наблюдават мачовете. Виждате, че няма слаби отбори. Ще се получи един също здрав матч. Очаквам хубав матч и се надявам отново да победим. В смисъл, днеска не успяхме. Благодаря за наградата, която получихме за отбор на месец октомври. Месец ноември ни започна по най-добрия начин, но дигаме главите, продължаваме напред. Абсолютно. Не се предаваме, не се отказваме, не се плашим. И други матчове сме губили. Ние сме ЦСКА. Всичко най-добро. Много благодаря. Благодаря. Успех. Тук сме с наставника на МФК Балерини, господин Стоян Жеков. Господин Жеков, да кажете две думи за матча. Оспорван, изнервен матч, много искри, но все пак сладка победа накрая. Да, разбира се, за нас тази победа значи много. Показахме, че двете загуби, които претърпяхме, бяха вследствие на наши технически грешки, не на лошата игра. И го показахме по най-добрия начин срещу много силен отбор, какъвто е ЦСКА, два пъти шампион. Мисля, че няма две години загуба. Изиграхме хубаво, правилно матча. Като колектив много добре се представихме. Ние си го имаме колектива, обаче техническите грешки някой път леко ни пречат, защото такъв футбол изповядваме по-открит, което е нормално да се допуска технически грешки. Още един път браво за матча. Следващия също е нелек. Играете с отбора на Дубала. Да, също много стойностен отбор, но тук слаби матчове нямате. Виждате, класирането миналата година беше по един начин, сега е по различен начин. Любимеца, как хубаво се представят, Лудогорец, силни отбори като Макао. Тук всеки може да бие, всеки много равностно на лигата. Аз и в интервюто преди няколко дена във Фейсбук също така казах. Тук битката ще е до последното място. Варна фирма, като две години шампиони, имат предимство над останалите отбори. Успех и всичко най-добро. Благодаря. Много благодаря.